Не си гледам нещо. Ето тук какво има? Много хубав. Кучка. Кучка, бе. Кучка. Ай! Боли. Много боли. Ставам да отивам на училище. Време е, моите приятели ме чакат. Вчера ми нападна върколак. Няма да я кажа, че ми нападнаха върколак. Нападна ми върколак. Боли. Отивам само с раницата. Слагах си я. Тръгвам. Видях нещо. Ти скоро ще бъдеш умрял. Аз се казвам Драконе в боксе. Аз съм най-смеля от всички това. И после аз ще те убия. Така че пази си времето. Ще се видиме после, да знаеш. Ще видиш ти. Аз къде съм намира? Алергия. Сега ще убия хора. Хей, такси! Май стана върколак, а? Аз съм Дракон. Ти си полицейен досадник. Ти си казваш, аз твоето име те знам, твоето име е Алекс. Но сега ще те убия. Къде са мучелата? Добре, но не за дълго. Хора! Вижте, що се скриете от мен, бе, мишки! Сега ти ще се платиш. Така ли? Аз съм убиец, аз съм върколак. Така че никой не може да ми спре. Аз съм върколак. Убих всички хора.